от самото пространство, съвременно пространство, което може би е единствената независима галерия в град Варна, България. Самият проект се състои от стенопис, видеоарт и инсталация. Тези три елемента се обединяват в едно общо въздействие, което изпълва цялото пространство. Самата концепция за изложбата и самото заглавие версия поставя акцента върху един такъв процес на преобръщане, който съществува и нас ни вълнува в нашето съвременно общество. Тя е един вид и до някаква степен противопоставяне и изразяване на нашето несъгласие с различни специфични локални културни явления, които се опитват да бъдат официално налагани. Инсталацията се състои от 60 броя хартиени ракетки, които са черни на цвят и са разположени в спираловидно движение надолу. Бяхме запитани защо точно надолу и надолу ли се движат ракетките или нагоре. Да, те се движат надолу, въпреки че понякога има хаос в тяхното движение. Избрахме да бъдат черни, за да бъдат антипод на така установеното клише за символа, който представлява бялата ракетка. Тоест, ако ние си представим, че това са нашите неосъществени идеи или неосъществените идеи на хората, които ни заобикалят или които са били възпрепятствани по някакъв начин, това е една спирала, която се движи надолу. Другата част са именно облаците, които виждате зад нас. Тези облаци се намират долу под земята и слизайки надолу спиралата от ракетки, всъщност тя достига облаците. Те се изравнява с тяхното ниво и по този начин самите ракетки ние виждаме как левитират сред тези стенописи, тези облаци. Третата част от целия проект, това е видеото. То представлява силуети на хора, които се движат назад. Именно това е може би най-конкретният израз, който ние даваме на нашата идея за противопоставяне на цялостната регресия, която взема съвременното общество. Това движение назад, съпроводено с непрекъснато гледане в миналото, сравняване на отминали събития или културни явления и абсолютно липса на поглед в настоящето. Inversion of Control е един сложен процес, който се използва в програмирането и така съвсем накратко става въпрос за внедряване на определени модули, които имат за цел да извършат функции, които водят до някакъв крайен резултат. Или иначе казано, почувствахме се недостатъчно свободни и имахме нужда точно заедно, за да сме по-убедителни, за да въздействаме по-силно, а не по-единично, заедно да постигнем точно това, да покажем, че ние въпреки всичко носим тази свобода и тя не може да бъде отнета. Matematen намаз умурхлап сърър хафинч сърър хафинза. Айстреб